С някои от вас, може би, вече сме се срещали, когато преди, Данче, кога беше? Преди година? Бе? Отново имахме такава среща. На подобни срещи нямам никакъв сценарий. От опит си дадох сметка, че е най-добре винаги да се следва аудиторията и най-добрата версия на протичане на такива срещи е диалогичната форма. Такава, при която и аз вас, пък и вие мене, нещо ще се питаме взаимно и ще си отговаряме. И така е най-сигурно, че ще говорим за нещата, които са най-точни за цялата аудитория, защото всеки има свои конкретни въпроси, които интересуват. И разбира се, аз да знам някакъв отговор. Или ще мислим заедно. Преди малко едно интервю там в фоайето на хотела давах, което беше в посока позитивно мислене и понеже и снощи много говорихме на тази тема с журналисти и с хората, които в Хасково бяха на представянето на книгата. Оттам ще започна, пък после вече ще се превърне в диалог. Това, което ужасно много хора някакси еднополюсно разбират, че позитивното мислене е непременно изпитване само на радост, че хората, които не са позитивно, едва ли не нямат проблеми и че нищо лошо не им се случва. Позитивното мислене не е това. То е отношението към онова, което ни се случва на всички едно и също. Това не значи, че в животите на тия хора няма драми или няма болки. Начинът, по който обаче те избират да се отнесат към тези негативни преживявания е по-различен от начина, по който се отнасят, тълкуват или интерпретират същите преживявания. Ето даже преди малко питах и веднага ми намериха дъска, ами един маркер, ако намерим сега, ще стане още по-хубаво. И това щастие ще дойде. Не е толкова фатално. Нито е нещо, кой знае колко сложно това, което искам да нарисувам. Може би трябва все пак да е по-плътно. Да, мислете позитивно, викнете един маркер. Това е нещо много простичко, това, което ще нарисувам. Не е... Ето това. Това е Вселенския закон за биполярността. Поне тази вселена, в която ние живеем, нещата се редуват този биоритъм. Може да има други вселени. Тук ние сме на това място в момента. И така както тя самата се разширява и се свива, както имаме ден и нощ, както имаме центробежни, центростремителни сили на планетите, зима, лято, новолуние, пълнолуние, приливи, отливи, и защо всичко е биполярно. По същия начин на по-микро ниво, ако отидем в тялото ни, всеки орган има симпатикова и парасимпатикова фаза. На още по-микро ниво, ако отидем, всяка една клетка идва маркера. Всяка една клетка има ерготропна и трофотропна фаза. На гръцки ерго се работа, пък трофа се храна. И мерси. Ето ви го татаничкото. Мерси. Да го повторим да е по-видимо. Това е една синусоида. И самата клетка си затваря мембраната по някое време, за да може да си изяде произведената от нея самата енергия, защото тя превръща материята в енергия, за да може да продължи да работи, иначе ще се свърши. И това нещо го има и в икономиката, казват, че сме тук в момента. И в психиката. Тук са ни победите, тук са ни пораженията, тук са ни радостите, тук са ни болките. И разликата всъщност между хората, това за което преди малко стана дума, не е в това, че в животите на едните ги има, в животите на другите ги нямат двете измерения. Всички минаваме в този биоритъм. Разликата е в начина, по който се отнасяме към това измерение. Защото има хора, които когато са решават, че това е нередно, това е неестествено и пробват да го игнорират. Има една хубава книга, за която сега се сещам.
И винаги, когато говоря за това, се сещам на Томас Мур. Книгата се казва "Грижа за душата" и там има една глава, която започва така. Кой ви е казал, че живота трябва да е само розов? Като са розови нещата, казваме наред са. Като са лайняни, казваме не са наред. Не си задаваме въпроса, изобщо не си даваме сметка, че използваме думичката наред. Така че за едните позитивно мислещите хора измерението даун е нещо нормално и естествено. И разбира се, не чакат пасивно да мине тая фаза, полагат някакви усилия, за да тръгнат нагоре. За другите това е край на света, ужас, ненормално, неестествено и те се пробват нерядко да живеете така. Да, ама като не се засилва махалото отдолу, амплитудата отгоре естествено ще падне и накрая се получава и това изравняване, което на апаратите в болницата в правата линия е смъртта. Когато го пренесем в психологическото измерение, се казва бърнаут, нали, много модерния синдром. Изпепелявам се, хронична умора, невроза на изчерпването, депресивност, защото го няма естественото долно измерение. Up-down. И позитивното мислене е това, което определя едно спокойно, снисходително, мъдро отношение към всички тези моменти, които сме долу. Когато е трудно, когато боли, когато е страшно. То се свежда до това да видим това преживяване от по-голям мащаб. Примерно от едно сме дръпнали фенерчето и тогава виждате много по-голям осветен кръг. Нали, когато го доближите, виждате много малък фокус и другото остава в тъмното. Когато се дръпне фенерчето на съзнанието от по-далече, тогава вече въпросното събитие, симптом би могло да се види в контекста на цялото. Примерно на всичко, което се случва едновременно на планетата ни, едно от космоса гледат. Или от гледна точка на контекста на целия ви живот. Със сигурност е имало и други също не малко, или не по-малко, или може би дори по-трудни от този момент. И това вече променя отношението към онова, което към момента, само тук с капаци гледано, на дъното на фонията, се преживява като много проблемно или болезнено. Другата версия на смяна на гледната точка не е просто в мащаб, а и прочитането на събитието като поука или като урок. Има неща, които в този смисъл няма вреден опит. Има болезнен и безболезнен, и приятен, но вреден няма. Значи най-гадното нещо, което на всеки един в различни периоди от живота ни се случва, би могло да се окаже, че учи на нещо. И ако си задаваме въпроса, защо ми е това, този симптом, това събитие, този проблем, значи имам урок някакъв житейски, съдбата ми го преподава. Когато го науча, учебната ситуация с голяма вероятност си отива. Ако не си отива, значи не разбирам кой е точно урок и какво имам да науча. Или да видя онова, което е негативно, като полза. Преди малко точно за това говорихме в интервюто за гнева, който масово навсякъде говорим как ни разболява. Ама сме програмирани да го изпитваме. Точно толкова естествено е да, като сме фрустрирани, като има някаква пречка към удоволствието ни, да се дразним, да се ядосваме, колкото и да се радваме. Идеята е, че разболява седенето, постоянното в гнева, а не принципното му изпитване. Това е форма и на защитна реакция. И това хронично седене в чувството за ядосаност, за гняв, то е разболяващото. И тогава промяната или в изразяването, или в преработването, в прошката. Онази прошка, която позволява да прочетем болезненото като нужно. Или да се опитаме да видим лимита на човека срещу нас. Има ситуации, в които той не би могъл да бъде друг. Просто не би могъл да бъде различен. И тогава нашия гняв
си остава само в нас, топката. Този човек няма да стане друг. Остава да го приемем, а не да се гневим. Това не значи да харесаме. Да приемем не значи да харесаме. Просто си закачих мислите за разговора преди малко в фоайето и затова продължих в тази посока. Но сега ми се иска да доподскажете вие с въпроси на къде да продължим от тук. За позитивно мислене, каквото на вас ви е интересно. По-добре така да тече, като дискусия. Даже може не просто аз вие, а и помежду ви. Предполагам, че говорите. Те чуват да се спи. Как да се справим с стресовите ситуации? Като седим, като ги живеем. Като със страха. Мечка страх мене няма. Въпросът е и в ценностната система, кое наричаме стрес. За някой може да е страшен стрес, материалната, примерно, нищета. За един будист е нещо естествено. Така че зависи от нагласата ни. Оня вид, дето се молил един на Бог и той най-накрая да спечели от тотото и той най-накрая му казва, поне си пусни фиша. Въпросът е да пускаме фишовете, нали, да не седим и пасивно да чакаме нещо да се случи и отвън, защото малко, ако трябва да сме честни, го има в националния ни характер това. Нагласата, че от някъде ще дойде отвън. И точно в тази среда, може би при точно хората, с които минали път се срещнахме, аз лично бях страшно приятно изненадана, тъй като при осъзнаването на липсващо хапче отвън или на липсващо измислена терапия, всъщност точно човек си мобилизира личните ресурси. Нещо, което по принцип би трябвало всички да спитваме да правим в подобни ситуации. Защото онова, в което вярваме, това е реалност. В Библията пише, ако имате такова зрънце вяра, ще поместим планината. Въпросът е в какво вярваме. А стресът не е нещо лошо. Лошото е дистресът, когато вече се хронифицира. Влюбването е стрес. Стресът е промяната. Да, значи стресът значи пречка пред някаква потребност. И ако не можем да се справим с тази ситуация и тя стане хронична във времето, тогава вече се казва дистрес, тогава вече може да бъде вредна, тогава вече може да доведе един хетеростазис в организма, объркване на функциите. То като много от термините, които като са придобили гражданственост, както и агресията сме я нарочили. Агресията е нещо лошо, не е лошо агресията. Садизма е нещото лошо, това е болната форма на агресията. Агресията е живот, иначе нямаше раждането е агресия. Нямаше да има движение. Така че и по същия начин сме нарочили стреса. Стреса е нещо нужно и положително. Дистреса вече е онова, което разболява. И там вече човек трябва да си зададе въпроси. Аз ли нещо не правя? Не ми ли хрумва? Ситуацията ли трябва да сменя? Човека в ситуацията ли? Моделите на поведението си ли? Начина си на мислене ли? При всички положения има нещо, което в целия пъзъл би могло да бъде променено. И тогава, когато сам човек не може да си даде сметка кое е това нещо, защото, примерно, книгите, които е изчел, не са достатъчни, тогава пък вече го има и терапевтичния процес, който е точно едно съвместно чоплене, да се намери кое е нещото, което пречи. Дали е характера на този човек, което вече е някаква форма на ограничение, защото тип характер е нещо като диагноза. Или липсващ някакъв поведенчески модел, или гледна точка. Може? Значи става въпрос за следното. Понеже предполагам, че повече хората да са имали някакъв подобен опит, хора с някаква болест, отиват в болница, предполага се, че се още не са диагностирани, по-дори вече ще са. Персонала доста често се отнася, медицинския персонал, доста често се отнася така нервно, с пренебрежение, с незачитане, че като пациент може да знаеш нещо или може да имаш твоите тестове, които да кажеш темата и така нататък. Някакви
25 като случи, за да изгради наистина. Няма да го изгради за неразумно, просто за да подходи правилно конкретно. Те да имаше универсална рецепта. Значи, точно вчера имам такава ситуация. Моята баба в момента е в болница и майка ми се опитва 2 дена да намери доктор в това отделение, за да пита за баба. И се оказва, че няма доктор. 2 дена няма лекар там. Има някакъв друг персонал, някаква сестра, която излага някакви системи, няма лекар. И майка ми казва, аз казвам, отиваш и правиш един страшен скандал. И вика, после те на баба ти ще си го изкарат, нали? Никой няма да обърне грам внимание. Въпросът на моментна преценка на контекста. Значи, като видя кой е срещу мене, аз преценявам сега тук ще се моля ли, ще го омайвам ли, ще го навикам ли здраво. Не може да има универсален отговор, но при всички положения трябва да има реакция. В смисъл, не може да чакаш от някъде да благоволи да се появи. А вече кой е модела, който ще избереш, ще ти подскаже моментната ситуация. Дали ще бъде моля, дали ще бъде ела ми тук. Не може да има универсално. Важното е да има действие. То трябва цялото ни мислене да се смее на нацията изобщо и начина на възпитание, за да знае този човек, че това му е мястото, че той трябва и затова е станал лекар, че т.е. там да обгрижва, да служи. Човешкото отношение, понякога елементарни възпитателни, некомпетентности професионални, а чисто човешки, морални качества и така нататък. И аз си мисля, че като цяло това е някакво време, в което нацията ни расте по отношение на съвест, на зачитане на уважение. Да, те по някакъв начин може да са изморени, може да са обръгнали професионално, може да не им са достатъчно парите, но така или иначе могат да отидат и да правят нещо друго, ако искат, за да стоят там. Ако не води чисто човешкия фактор, ще трябва да обгрижват. Тук е мисия. Ако го преживяваш като мисия, защото има лекари, които наистина се раздават, има и такива, които са рутинно, механично подхождащи, да не говорим, че и цинично понякога. И тук даже това въобще не става дума само за хората с редки болести. Става дума за всички. Доста по-често се сблъскват с това нещо и фактът, че съответната болест е рядка, това означава, че количеството лекари, които знаят за нея, е доста по-малко, отколкото за всички останали болести. Там нататък много се засягат, лично съм го споменал, че лекара се засяга на тема как така ти си пациентите, там и тия пациенти, къде на къде ти ще ми казваш на мен какво да правя, аз знам по-добре от тебе, всъщност не знам. Затова в случая ресурса личния вътре. Аз самата през някаква, разбира се, изобщо не е толкова сходна, но да речем подобна ситуация в годините минах, като се пробвах да променям неща отвънка. Ще правим предмет себепознание през МОН, ще правим училища за родители. И в един момент си дойдох до опита ми научи на осъзнаването, че всъщност аз мога да променям бавно, полека, отвътре, говорейки с Иван, с Драган, с Петхан, после той с друг, трети, пети, лавината и да се разчита на ресурса, защото когато се сменя начина на мислене, действително ние си предаваме, разбира се, като в някакъв хубав филм предай нататък промяната и вече това ще почне да придобива все по-големи мащаби, да промени и вече в социални структури, в държавни структури нещата, защото те са изградени от човеци. Те не са някакви одушевени самостоятелни същества.
Тук, ето сега има нещо, което се случва хубаво, но то, разбира се, му трябва време, за да си даде резултата. Понеже с още две мои колежки сме в управителния съвет на един институт за психотелесна терапия и едната от тях е преподавател в медицинска академия. И виждам колко все повече, защото тя преподава психотерапия и преподава психология на медиците, на лекарите. Нещо, което им липсва. Така както ние, като учим психолозите, психотерапия ни задръстват с анатомия, с фармакотерапия и така нататък, знанията, за да наваксаме медицинските, нали, физиология и така. А пък на лекарите им липсва чисто психологическата подготовка и това, което виждам, че се случва, примерно в Медицинския университет в София, е, че все повече такива типове курсове, все повече интерес към този тип знание от страна на лекарите, все повече приемане на идеята за единствената наука психосоматика, а не двете страни на монетата да са отделени. На все повече конференции медицински, тази моя колежка казва, слушат с интерес, питат, искат да четат чисто психология. И изобщо холистичния възглед за света все повече се приема и от ортодоксалните медици. Така, медицината е консервативна. Всяка наука е консервативна. Стария учен не ще да признае на новия, защото трябва да отрече себе си. Но става полека и бавно. Започват, ето аз ходя на няколко подобни такива срещи и на срещата с онколозите си казвах, сега тук трябва да си мера думите много внимателно. Аз ще им говоря за енергии, ще им говоря за медитация. Те са някакви изключително биологично ориентирани консервативни лекари. И в един момент самата аудитория взе да ме пита за клъстерите на водата, какво става в тялото, като се мисли, нали, как се променя структурата на водата. И аз самата бях изненадана, че тая аудитория от доктори говори за невидимото в лечебния процес. Нещо, което допреди 10-20 години до молекулката под микроскопа и нататък не могат да отидат, защото няма машинка, която да го покаже. Така че аз поне все по-отворени към този тип мислене лекари срещам. Но няма начин да се променят всички с вълшебна пръчка изведнъж. Ясно е, че това е един процес. И колкото това може да ви прозвучи дори леко цинично, но когато един човек няма идея за помощ отвън, той е много по-мобилизиран и прави някакви скокове квантови отвътре, които другите хора не правят, живеейки все още с очакването на да дойде отвън, защото има измислена терапия. И тогава всъщност се оказва, че мислите по-напредничаво от ужасно много дори лечители. И опита отзор ви води. Явно е, че с разговора си до тук осъзнавате, че се намирате пред една аудитория, която не е средата на населението. Намирате се пред хора, които са много силни. Значи това са хора, които изпитват някакво неудобство от момента си на раждане или от момента, в който се родило тяхно дете. Връщам се на вашите първи думи. Амплитудата лошо и добро, каква честота е? Тъй като при нас хората с особени проблеми се налага тази амплитуда да се променя 10 пъти дневно. И до кога и по какъв начин нашия организъм може да се справи с тази амплитуда? Отхвърлям абсолютно идеята, че ние живеем само в долната част на диаграмата. Това, че сме тук и че изглеждаме по този начин, означава, че имаме баланс, успяваме да платим махалото. Но дали наистина можем да издържим дълго време, регулирайки тази амплитуда толкова често, защото ако разбрах правилно, вашата идея за диаграмата е в едни периоди, които нямат лимитиран период. Има една максима, която много обичам. Силата се тренира, като се тренира. Волята се тренира, като се тренира. Когато един човек има повод един път, втори път, пети път да си докаже, че я носи,
той вече не може да я изгуби. Има един Господ, който знае сроковете и амплитудите. И който и човек да ви каже с някакъв математически отговор, би било несериозно или с под съмнение неговия здрав разсъдък. Въпросът е в това, че когато един човек намери този ресурс вътре в себе си, на вашия въпрос до кога и до къде, до там и до тогава, докато вярва. А хората, които имат подобни проблеми, имат и повече основания да вярват. Защото не чакайки отвън да дойде промяна, те сами имат поводи в собствения си живот, на които да стъпят като доказателство, дори от ние невидимите за докторите, но ние, дето се казват, чудеса в медицината, спонтанни ремисии или още какви такива, дето не могат да ги обяснят. На нашия конгрес, миналия път, когато беше преди 2 години, когато беше предишния Парижкия конгрес в Медицинския университет. Сега беше в Виена преди октомври месец. И там има такива доклади, които изнасят всякакви новости в областта на психотерапията. И неврохирурзите констатират едни странни за ортодоксалната медицина промени, а именно така наречената невропластичност на мозъка. Това, което се случва напоследък, е, че поради черепно-мозъчни травми или тумори се изрязват цели дялове от мозъка. Това става на различни точки на планетата. Нито пациентите се познават, нито докторите се познават, но на подобни конгреси, трибуни, когато обменят опит, излизат си и същи данни. Това, което прави мозъка ни напоследък, е, че компенсира липсващия дял. Нещо, което не е било възможно преди 30 години. Един даже от неврохирурзите каза, ние не сме били тъпи докторите, че да не го видим, ако мозъка го можеше. Просто мозъка не го можеш. Има някаква мутация, нещо ни става. И уния 5%, дето по списанията дори се пише, нали, че мозъка ни ползва, явно растат напоследък. И тази невропластичност се състои в това, че непрекъснато се образуват нови и нови нервни връзки. Само до преди 10-20 години битуваше мнението, че нервните клетки не се възстановяват, че, нали, стреса ги трепе, трябва да внимаваме. Истината е, че не само, че не се възстановяват, ами дори се образуват все нови и нови. И сега човек с изрязан зрителен дял вижда, докторите не знаят с кои клетки гледа. Мозъка замества. Явно холографската структура, която както в една капка кръв има информация за целия организъм, по същия начин всяка една клетка може да върши, както стволовите клетки започват да вършат работата на друг тип клетки. И явно това нещо действително се наблюдава в човека в началото на 21 век. И когато този неврохирург, връщам се точно на въпроса, ако разказва това нещо, той приключи с това: не ме карайте да го обясна, аз съм длъжен да го кажа, защото почва критичната маса на случаи да придобива статистическа значимост. Просто трябва да го изнесем като факт тук. Не искайте да го обясна. И понеже там имаше участници от различни научни сфери, имаше, освен че имаше психиатри, психолози, неврохирурзи, имаше квантови физици, много и шамани имаше дори. Едните стоят с белите престилки, другите с костюмите, въртовръзките, третите с перушините на главата. И един от физиците с ядрена медицина, мисля, че се занимаваше, каза, аз мога още толкова, нали, към отговора да добавя, без да имам претенция да кажа, да знам целия. Случва се, защото хората вярват. Защото интереса към езотерична литература, към окултизъм, към мистика, към света на невидимото лавинообразно расте в последни години. Цял свят чете само такива неща. Какви ли не филми се нароиха и така нататък. И квантовата физика набира сили, като на места здраво опровергава Нютоновата. И така, това се случва, защото хората приемат вече, че е възможно. От друга страна, това пък, че се случва, е повод за тия, където не вярват, вече да го доповярват, защото го има факта, научния. И по този начин, лавинообразно, възможността
от подобни типове чудеса, наречени от медицината, расте все повече и повече напоследък. И може би по някакъв начин точно хората с такъв тип заболявания, мисията им е и в това да са ходещото доказателство за възможността на това. Нещо. Да кажа, че имате възможност сега да едно отивате на психотерапевт. И конкретно ние сме като едно семейство, почти всички се знаем, може да задавате въпроса конкретно за вас, какво ви интересува за вашия случай. Има дами микрофон. Да, чакам някой да изяви желание да говори, за да подам микрофон. Кой иска да? Имате възможност да сте на психотерапия при надлена авария. Давай. Почти, така с аудитория не е същото като на живо. Ами, някой път, ако решите, че по-удобно, напишете си на лист, без си пишете името въпроса. Ако така е по-лесно. Аз имам два въпроса, или по-скоро вашия коментар. Те са така фундаментални, всички ги знаем. Значи, първо е как според вашия опит и наблюдение човек променя ли се, значи развива се, нали, казват, човек се учи докато е жив, но променя ли се? Тоест възгледите му, ако щете, ценностната система. И така, второто е, пак, доколкото има връзка, нали, казват, всеки си има съдба, но силните или неговата така функция през живота му е да я контролира. Контролира. Да я контролира, да. Тоест, имаш, кое е по-вярното, имаш съдба, нали, т.е. оставаш се под образа. Докъде сме ние, откъде е Господ? Да. Не знам. Ваши? Не знам. Аз единственото, което мога да знам, е дали имам желание и избирам да правя. Продължавам да правя стъпки, да вярвам. Не знам докъде сме, но знам винаги кога ще продължа или ще се откажа. Мисля, мога да нося за себе си отговорност. Ако нямаше промяна, аз какво щях да си вада хляба? Като гледам вече 15 години. Виждам го и хората, с които работя. Аз самата съм много различна от това, което съм била, примерно, като почна да се занимавам с психотерапия 95-та година. Не може да стане терапевт един човек, ако лично не е минал на терапия. И това повечето школи терапевтични го изискват специализантите са едновременно и пациенти. Аз самата съм променила страшно много неща в себе си и затова в една от книгите ми, последната глава "Във вяра имаме", точно такава. И се казва, аз вярвам, защото го преживях. Там съм разказвала и други случаи с сменени имена, разбира се, нали, на пациенти, просто ради анонимността, но си разказах и моята лична терапия, защото мисля, че е най-убедително. И страшно много неща, променяйки в вътрешното мен, се промениха и във външното мен. И точно за това смея, като говоря с хората, да съм убедителна, защото на моя кожа съм го изпитала. Чисто характерово, примерно, беше ми страшно трудно да казвам не. Мерси. Моля? Нищо не пречи. Беше ми много трудно да бъда агресивна. Аз имам един много взискателен баща, много строг и аз бях учена да козирувам. И първите ми нета бяха края на света, докато се науча да си защитавам интереса и личното пространство, че и да стигна до там да мога примерно да вляза здраво в една конфликтна ситуация, без вини, без страх, без да пелтеча, без да се потя, без да имам чувство, че ще се напикае през ушите си от притеснение. И в момента, в който си отпуших спокойната, здрава агресивност, не е садото, не е мазото, здравата агресивност, нямаме ги вече камъните в бъбриците. А пък си ги имах по наследство от баща ми. Нямаме една песечинка от тогава. Другото, което, примерно, имала съм си проблеми с хормони на щитовидната, които
човек, нали, трябва да си задава въпроси. На мен и занаята ми е в това да си задавам въпроси. Що се казва щитовидна? Какво нещо ми куца в защитите? Логично свързано и с предишното, за което говорих. В момента, в който си лимитирах личното пространство и даже с една ендокринологка бях влязла в спор, която твърдеше, че без хормон няма да се размина и че ще пия хормон. Аз казах, аз ще дойда след 2 месеца на контрол и тогава ще видим дали ще пия хормон. И след 2 месеца бях на долна граница на хормона. По същия начин съм си стопявала и яйчникова киста. Променяйки вътрешното, в смисъл, примерно, учих се да се моля, учих се да се смирявам по повод на контрола. Ясно е, че половинката от нас е това хубаво сравнение, което обичам, нали, като птица с 2 крила. Едното крило е моята воля и моето право да решавам и да избирам. Аз избирам, иначе какъв е смисъл да съм тук на тази планета, явно, че аз някакви избори правя в този живот. Другото вече е независещите от мен обстоятелства и необходимостта да се смиря, т.е. да приема, макар и нещо да не ми харесва, или карма, ако ще да го кръстим. И не случайно говорим за златна среда, алхимична и баланса между двете. Аз избирам да приемам, че това е здравето. Защото ако едното крило не работи, тая птица въобще няма може да фърчи. По законите на физиката ще пърха около себе си в кръг на земята и няма да може изобщо да се издигне. Тук е въпроса в коя ситуация ще клекна и ще кажа предавам се, приемам, в коя ситуация ще кажа не приемам и тръгвам на битка. Начините да я вода могат да бъдат най-различни. Така че промяна има. Аз на моя си гръб съм си я изпитала с нали, поводите, които в моя живот са съществували. И за характера ми, и за поведението ми, и за начина ми на мислене. И съм сигурна, че всеки един от вас е различен от това, което е бил преди 10 години или преди 20 години. Да оставите факта, че нито една клетка в организма ви не е същата, защото физически много пъти сте умрели и сте се родили вече. Но също за нещо става и с психиката ни отвътре, защото там се добавят някакви нови неща, нови модели на мислене, нови начини на реагиране, такива, които обикновено възпитанието кастри и потиска в детството, а понякога може и други събития от преди сегашния ни живот да са бил кастрили. Там сме малки да знаем, можем само да предполагаме. Значи тук е въпрос на пример. Естествено, че приказването е много важно нещо, обаче личният пример даже ще спести многото опити родителя да убеди това дете, че той има мисия да доказва, че то трябва да се справи, трябва да покаже на света, че е борбено и че това става по един естествен начин и при деца, които примерно нямат някакво непременно заболяване. Примерно има деца, които казват, аз знам, че съм много грозен. И изведнъж това се превръща в една амбиция да се докаже, че може пък да учи. Който знае, че е грозен, това не се ли получава? Те знаете как си говорят, нали? Ти си такъв, ти си онакъв. И децата са понякога много садистичен език и какви ли не съм чувала, нали? Очилатко, дълбоноско и какви ли не още неща. Ясно е, че както представете едно камикадзе, имате ли идея, че то расте още от дете с промит мозък, че той извършва най-великата мисия на този свят, отивайки да си жертва живота. Значи това е едно от доказателствата, че начина по който ни учат да мислим, след това се превръща в някакво естествено като дишането. И ако това дете вижда като пример, и то е ежедневен естествен пример, поведението на един родител, който търси, който пробва, който прави стъпки, борбен, пробивен, инициативен, решителен, амбициозен, за него това ще бъде естественото и няма да се налага да бъде
да му се обяснява, че едва ли не болестта му трябва да бъде повод за такъв тип. Ами, разбирам, обаче така се получава, че при някои деца с хронични заболявания те не са същите като родителите си. Значи, физическите ограничения за тях може да са съвсем различни. И примерно родителя не е водил такъв живот. Той не знае детето му докъде може да стигне и докъде не може, защото неговите стандарти не важат за детето му. Детето му е друго. Нали, са съвсем други ограничения. Въпросът е дали да го оставя да стига докъдето ще с риск да стигне до някакви много драматични за здравето му най-вече последици, или да се опитва да го ограничи така, че то не здравословно да е добре, като рискува по този начин да му ощети точно чрез способности да пробва. Нито една от крайностите, защото ако му се измени на това дете, че той едва ли не е дефектно, едната крайност, а другото е пък нищо ти няма. Значи трябва да има едно чувство за реалност. За да го има проблема, има някакво основание да го има. Понякога не знаем това основанието. Има неща, които ще казваме, Господи, там ти знаеш. И в тази ситуация това дете вероятно е ученик и учител на собствените си родители. И се налага те самите да растат и да търсят покрай проблема на детето си, за да научат и за заболяването, за да могат едновременно да бъдат и за това дете точните родители. Със сигурност и на тях не е случайно това дете им е дошло в живота. Рецепта, който докъдето реши да се пробва. За кое има универсална рецепта? За нищо няма универсална рецепта. Значи най-голямата мъдрост е човек да се научи да живее с хипотези. Спокойно. Не да спи пасивно, да чака, да прави, но да се научи да живее с хипотези. И да не вярва, че Господ може да оправи всичко сам. Нито контрола е изцяло наш, нито пък сме някаква безволева прашин, където няма никаква власт. Има баланс между това, което можем да избираме и да предприемаме, да решаваме и нуждата от смирение. Как да помогнем на децата да се справят с това, че са различни? И с това, че да речем значителни ограничения? Тук е много важно да се намери това, в което все пак те имат дарба или интерес или някакво специфично тяхно умение, което ги прави пък, което също ги прави различни, но през позитивния знак, за да може там да се наблегне, за да може то да се чувства справящо се в съответно нещото, което е неговото поле. Няма такова дете, което да няма такова поле. Просто има неоткрити такива умения деца. И със сигурност и много разговори. Тук един такъв проблем, появата на един такъв проблем в живота на един човек или на едно семейство, с много по-голяма вероятност тика тези хора към един много по-мъдър и холистичен възглед за света изобщо. И философията на мислене, ако тя почива на задаването на въпросите, какво ми казва събитие, на какво ме учи, откъде може да е дошло. Значи един такъв модел на мислене в много други семейства го няма. Има една книга, казва се "Защо това, защо на мен, защо сега". Жена е авторката, лилава книга. Да. Ето един такъв начин на мислене. Или пък на Лиз Бурбо, всичките книги, "Твоето тяло говори", или на Детлев Сен "Болестта като път". Вече има немалко такива автори. И един такъв начин на мислене е много облегчаващ. Защото ние, човеците, сме устроени така, че да търсим логиката. И тогава, когато не можем да намерим логичен отговор на нещо, това ни депресира. Също в посоката на тая логика е на Виктор Франкъл "Смисъл от живота", книгата му. Той разказва за 4-те концлагера, в които това е един австрийски психиатър, който бил в концлагерите и тя се е опитал да остане всъщност в нормално съзнание, да живее нещата, като се описва ежедневието и всичко. Той разказва и някакви много грозни неща за концлагерите, но така основната
посланието на книгата е, че той казва, аз не можех да се оперирам все пак от психиатричните си знания, нали, аз съм концлагерист, ама това ми е мисленето, това ми е занаята. И той започва да вижда, че има хора, които са физически много дебели, яки, здрави, големи, пък се сриват много бързо и мрат от елементарни настинки, много тежък физически труд, там са ги карали да работят. А пък други, които са били хилави, болнави, оцеляват. И нали, мисли си човек и казва, бе, явно не зависи от тялото. Явно има нещо друго, което предопределя какво ще се случи с този човек. И почва да ги разпитва и забелязва, че уния, които се депресират, се сриват, са хората, които търсят логика в случващото се, гледайки към миналото. И си казват, добре, защо ми се случва това? Какво аз заслужих това наказание? Вселенска несправедливост, божа изглежда. Защото те, само защото са били евреи са там, може да са били много добри родители, може да са били много съвестни хора, може да са били много добри работници. Изведнъж, ако такъв човек не намери логика, защото ако някой е убил и отиде в затвора, той ще си изтърпи присъдата с много по-голяма лекота, тъй като той знае, що е там. Значи, да, няма да ми е приятно, нали, но има логика. Аз убих и това е последица. Ако обаче си се озовал в концлагер, щото си евреин, без никаква вътрешна логика, свързана с някакво друго зло, което може да си направил, и там такъв човек се срива, защото не разбира защо му се случва това. А онези, които са оцелели и които са успели да се захранят след като са освободени, защото е имало и зависи от степента на чревна атрофия, всъщност всичките те са мислели, че това, което им се случва, не е непременно наказание за нещо в миналото, ами някакъв много здрав тест, каляваща тренировка за нещо, което им предстои напред в бъдещето, но няма как да го знаем. Не ни е дадено да сме ясновидци. И има статистика, че всички, които са освободени от концлагерите и са успели да се захранят, или са Нобелови лауреати, или са някакви откриватели, или са хора с не знам си какви научни титли, някакви шефове на банки. Аз даже гледах преди време тази статистика. Да, са огромни хора с страхотни постижения след това в живота си, защото, нали, се сещате след това, което са преживели, житейските пречици, какви са им изглеждали и какви скокове са правили. Но те са избрали да мислят, че това, което се случва, има логика в бъдещето, а не в миналото. Това ме напомня да речета на Стив Джобс пред студентите от Станфорд. Да. Може да свържи точките назад, но не е напред. Да. Тя е много популярна. Върти се в интернет. Значи въпросът ми е такъв. Много от нашите семейства, които имат дете с заболяване, не могат да дадат личния пример. Тъй като родител дълги години е потиснат от безизходицата, която го е поставила съдбата. И по този начин в такива семейства израстват едни хора, които нямат вяра, нямат никаква мотивация, ще могат по някакъв начин да овладеят положението и дори елементарни манипулации, които биха подобрили качеството им на живот, те ги игнорират и ги отричат и нямат волята да продължат напред. Аз затова си мисля, че обединяването, общуването с хора, които имат сроден проблем е нещо, което е много важно. Защото де-факто те могат да живеят един нормален живот, ако изпълняват определени манипулации ежедневно. Нямат личния пример. Като го казвам, имам конкретен пример, един мой колега, който работи с деца с аутизъм и си говорихме скоро колко сдружаването на родителите с деца с подобен проблем, а и може да не е точно същия, но все пак с деца с някакъв тип проблем, колко това нещо носи от една страна чувство, че не си сам и че има и още някой, който има или обмяна на опит. Ти ще подскажеш нещо на този човек, той на тебе нещо ще подскаже. И обединяването винаги в човешката история при проблем е било рецептата за справяне. Аз имам, пък не си взех книга, можех да ви чета една приказка за болката.
Айде да донеса една книжка с приказки. Приказката за болката. Значи това е... Значи според будизма, първият постулат на будизма е, че всички ние, хората, страдаме. По нищо друго не си приличаме така, хората, както по това, че всички страдаме. Има животи без любов, без кариери, без късмет, обаче без болка няма. Различна е в животите на различните хора. Различна е, може би, в различните ни животи. Ако наистина имаме много пъти и превозното средство само си отива, пък душата не, може би в един живот ще има повече, в друг ще има по-малко. Но онова, което винаги е тествано в човешката история, че най-облегчаващото е обединяването. И състраданието е достъпно само на човек, който познава страданието. Как да изпиташ страдание, ако не те е боляло. И хората, които изпитват такава болка, всъщност излиза, че са по-напред в еволюцията си от другите. Защото те са по-хуманни, те са по-състрадателни. Всъщност те носят този тип духовна интелигентност, която спасява планетата. За разлика от тези хора, които не си стават разни такива въпроси. А това е много различно от рационалния интелект. Значи може да си чел всички книги, кръстословична култура, информираност, някакви количество знания, които не са мъдрост, което е знание, а не съзнание, което е рационалната интелигентност. Има другата, дето е емоционалната, нали, какво да си правя с емоциите, кога как да ги израза, нали, на кой доктор да му викна и на кой ще му се моля и ще му правя мили очички, ако съм хитър. И другата, която е духовната интелигентност, тази, която вече не е хоризонтална, която ни прави по-оправни в триизмерното битово така, ежедневие, а която е свързана с идеята за божествената искра в нас, с това, че има нещо, което се нарича смисъл на живота. И дори да изглежда този живот много драматичен, вероятно има някаква логика в това точно сега да е точно такъв. Тя не знам, тя може да е много болезнена. Но и в това, че всички сме свързани на енергийно ниво и че сме един организъм. За тази духовна интелигентност говоря и това аз вярвам, че е бъдещето на човечеството. Да вървим в този път. И до нея по-лесно стигат хората, които са страдали. Хапчето за порастване се казва болка. Страха е нормална защитна реакция. Обаче има доза. Мога да нарисувам една картинка също. Това е един човек. Ох, какъв грозен го направи. Така, този човек, това са му двете ръце, само краката. Ето това тук му е лявата ръка, само че аз трябваше да ги направя по-къси, няма значение. Така, лявата половина ни е женската половина на тялото, защото е командва дясното полукълбо. Тук е отъплението. Алекс, мерси. Тук е атаката, дясната половина. Или преди малко крилата. Тук ни е смирението, тук са ни изборите. Тук е жената в нас, тук е мъжа в нас. Във всеки един от нас живеят. И здравия баланс между тези два защитни модела гарантира здравето. Така отстояваме територията си. Животното също или напада, или отстъпва. Ама когато напада животното, не си вика, о, колко съм егоистично и културно, и колко съм нецивилизовано сега, и колко бях лошо, ау, как нараних другото, и как трябва сега да се притеснявам, че няма да ме обичат вече и така. Когато отстъпва, нали, подвива си опашката, ама тържествува, защото е оцеляло, нали, не си казва, леля, как си пречупих гордостта, честа и достоинството, колко се унижих и как се показах слабо и как уязвимо и така. Двата са здрави защитни модели. Ама нашето възпитание обикновено тук много блокира, особено на нашите географски ширини. Кой си тича да
Това е нагло, това е егоистично, си нахален, нали, как така ще си защитаваш своето и тук се запушва и тогава какво става? Ето тук се предозира, за страха, понеже говорим. Това, което ни кара да отстъпваме е страха. Страх лозе, дето пази. Това е здрава защитна реакция, ама до тук е здрава. Ама това като е запушено, подсъзнанието си казва ми, половината оръжие ми не работи, значи давай да предозирам два пъти другото, за да има баланс. И тук вече са симптоматичните страхове. Там, където е болесната форма на страха. И значи, за да не е в тая доза, тук трябва да работи. Тук също, когато човек не си позволява да отстъпва, защото ти ако не можеш да нападаш, на тебе ти остава само да отстъпваш. И тогава ти го преживяваш не като твой избор, а като липса на избор. Се чувстваш капо, чувстваш се прецакан. И примирен, не смирен, а примирен. И почваш пък да го избягваш съзнателно. Си кажеш, няма да падна сега. Добре, ама като го запуша тук става късосъединение и стават кипритейските реакции, скандалите, те, които са предозираните, садистични. Тоест, човек, който не може да бъде здраво агресивен и здраво смирен, или става крайно мазо, или става крайно садо и върви в някакви уж, даже по-големи амплитуди от едната крайност с другата. Когато е много силна моралната цензура, ни тук, тогава ми остава един единствен начин да се свържа със света. Все едно представете си посоката напред, ама ще нарисувам леко настрани така. И това е съблазняването. Значи, или имаме подчинителен модел, или имаме агресивен модел, или имаме съблазняване. Да ме харесат, да ме добрат, да ме потупат по рамото. Ма ако тия двата са запушени, менгемето е затворено, тук е ясно, че ще е предозирано здраво. И ще се превърна в лакей някак. И ще е за сметка на това, което е назад. Аз. Вниманието към себе си. Което пък ако тук не работи и не се съобразяваме със света, тук става нарциса. Нали? Това, който па само се занимава със себе си. И всъщност, ето в този радиус е здравето. А в този радиус е неврозата. Симптомите. И според това в кой квадрант са, те са различни. Примерно, те винаги върват психическите с своите телесни. Те са свързани. Примерно, ако един човек се намира ето тук, между прекаленото отстъпване и съобразяване с другите, това е ти, тук другия, значи тук имаме депресивна симптоматика. Ако един човек се намира, живее си в собствената капсула, затворен, отстъпил, изхождайки само от себе си, това е шизоидната симптоматика. Ако имаме изхождам от себе си, ама здраво го налагам на света нагло, имаме манийна симптоматика. Ако атака към света, обаче търсейки аудитория, публика, имаме хистерична симптоматика. И всъщност те си върват и със своите телесни версии, нали, където ще са депресивността, ще имаме почнем от повишената киселинност в организма, алергиите, артритните, нали, ставно-мускулните, защото опорно-двигателният апарат почва да страда, туморните в крайната версия. Тоест, тук, това, което впрочем е най-големия квадрант, нали, най-често срещани, поне на нашите географски ширини, тук, за да нямаме този депресивитет, който си върви и с телесните следствия, значи трябва да имаме повече аз и повече атака. Не в тази доза, а и в тази тук здравата. И тогава страха няма да бъде той, дето парализира и е симптоматичен, ами ще бъде до тук здраво, защото ще бъде защитната ми реакция. Мечка страх мене няма. Аз една поговорка я обръщам, дето който го е страх от вълци да не ходи в мечки, какво беше да не ходи в гората, аз казвам, който го е страх от мечки да ходи в гората. Аз не познавам друга. Има една такава източна поговорка, която е най-хубавата рецепта за справяне с страх. Ще се изправя срещу страха си, ще го пусна да мине през мен и когато се обърна, ще видя само позорните следи от неговото бягство. Това даже е молитвата, с която заспива главният герой на Дюн. Една научно-фантастична книга. Той там е една планета, с едни червеи. Има и друга версия. Ще го погълна. Източната поговорка. Нали, тя е втората и версия. Ще се изправя срещу страха си, ще го оставя да нахлуе в мен и когато го погълна, ще съм останал само аз. Или ще му видя позорните следи от бягството. Като тръгнеш срещу него и той бяга. Иначе преследва. Така че страховете са норма до един, като лекарството в големи дози, вече отрова. Стават патология тогава, когато значи не работи агресията, не работи атаката.
тогава имаме преувеличени страхове. Само че тя, за да работи, трябва добра самооценка, защото тръгва да се отстоява един човек, който смята, че е ценен и заслужава. Ако са му вменили, че е никой, още като малък, той няма тръгне да е такова. Че той не се преживява и заслужаващата да му е добре. Или поне на подсъзнателно ниво преживява това. Защото отвън понякога едно, ама се оказва, че на подсъзнателно ниво здравото се самосаботираме. От вини, от самоподценяване, самонаказване и така. Чакай, тя пита вече. Ето къде микрофон вървеше, защото иначе... Значи говорим в случая за този тип страх и отстъпление, когато имаме конкретен сблъсък. Т.е. пред нас има някакво препятствие, трябва да го преодолеем. Когато исках това да попитам за този вид страхове, когато си мислим, примерно, имаме болно дете, не знаем след време как ще се развие неговото заболяване. И си представяме всякакви лоши неща, които те още не са настъпили. И това ни потиска. Как да се преборим с този тип страх? С мисленето на лоши неща, които не са се случили, може би и няма да се случат, но ни карат да се чувстваме зле, потиснати. От една страна с приемане на реалността. От друга страна с вяра в нейната възможна промяна. Това са двете неща. Човек избира, дори тогава, когато най-му се струва, че няма избор. Избор винаги има. Може да избереш отношението си към нещото, не нещото. И аз мога да избера дали да се с духа ми да се срина, или да си кажа, хайде да видим, кой кого. Това е. И човек може да бъде точно толкова силен, колкото смята, че заслужава да е щастлив. Ако аз смятам, че съм някаква, не знам, буклук, дефектна и не заслужавам щастие, окей, избора ми ще бъде предавам се. Ако аз смятам, че заслужавам да съм добре, търся, а когато не намирам, приемам, че не е или момента. Въпрос на... Това е смир. Значи смирението е като нещо не ми харесва, въпреки всичко да го приема. И да си казвам, сигурно ме учи на нещо, сигурно е нужно. В животите на различните хора има такива ситуации и не е необходимо непременно да става дума за дете, което е болно. Такъв тип уроци влизат през различни врати. Но, може би по много болезнен начин, когато пък за детето става дума. Има и други версии, които пак по същия начин приемам. Споделям. Не стискам и не гълтам. Изразявам, но и вярвам. Тук мене са ме питали, сега се подсещам други майки, които казват, нали, она говори каквото майка го мисли, да не те стига, защото като се заговори толкова много за това как мисленето ни наистина диктува света и енергийно как мисълта се реализира след това. И всъщност това са едното е намерението, другото е страха. Значи това, дето се реализира намерението ни, а не страха отгоре. Значи намерението на тази майка, детето и да е окей, не да му стане нещо. Отдолу под страха, т.е. страха е доказателство за доброто намерение. Иначе щяхме сме измерили всички. Защото няма майка, която да не си е мислила как сега ще го бутне кола, как ще падна от терасата, как... Има много жени, които не смеят да ги назоват, дори защото се чувстват виновни. И казват, ме срам, как може да ми минава такова нещо за собственото дете, значи аз съм нещо сбъркана. Няма майка, на която да не минава през главата това нещо. Но не смея да го споделя. Те като почнат да си говорят, си казват, не съм единствената дефектна, нали? Разбирам, че и другите си мислят това. Няма. Това е нормално, защото намерението отдолу е позитивно, разбира се. Ако се реализираха само страховете, просто тази планета, не знам, ще ли да я има вече. Да прочетем ли приказка за болката? Как ще говорим после? Имало едно време,
когато хората решили, че вече са много пораснали и могат да се справят с един голям свой враг, може би най-големия – болката. Тогава хората я мислили за враг и решили да демонстрират и да докажат силата си. Но само безсилието се нуждае от демонстрации и доказване на силата. Най-причудливи начини да я прогонят измисляли. Например, един народ решавал да причини по-голяма болка на друг народ и така да спре да забелязва своята. Други се престрували, трети я превърнали в изкуство, бойно или художествено. Дори човешкото съзнание си изнамерило начин да я изпъди. Изтласкало я в подсъзнанието. Измисляли лекарства, магии, операции, но болката била упорита. Изчезвала от едно място, появявала се на друго и действала по свои си закони. Непонятни за мислещите се за пораснали хора. Първо, болката се настанявала в душите, а ако хората не знаели как да я премахнат оттам, тя узурпирала и телата им. Оттам отново в душите, като верижна реакция в порочен кръг. Решили тогава хората да съберат най-мъдрите си представители, учени, изобретатели, за да намерят начин да се справят с болката. Хиляди доклади са изчели от лекари, фармацевти, психотерапевти, предлагали хапчета, машини, ритуали и нито едно средство за радикално унищожаване на врага. Тогава решили да изпратят един смелчага по света да търси решение. Пратили го обаче не на пътешествие в пространството, а във времето. Влязал доброволецът в машината на времето и първо натиснал копчето каменна ера. След няколко секунди се намерил пред входа на една пещера, към която тичали паникьосани първобитни жени и мъже. В суматохата някой го грабнал за ръката и го натикал в пещерата. Миг преди да се озове набучен на бивните на разярен мамут. Огледал се и видял много треперещи и прегърнати голи мъже и жени. Прегърнали и него. Изчакал да премина опасността и изскочил отново в машината на времето. Натиснал копчето средновековие. След секунди се озовал в бедно село, нападнато от неизвестна болест. Всички плачели, страдали и най-важното – всеки гледал да помогне с каквото може на другите. Още много спирки в пътя си през времето направил доброволеца. Попадал на бойни полета, на погребения, видял много плачещи хора след раздяла, обида, смърт. И всички те търсили утеха в близките си или намирали близки чрез безутешната болка. Най-странното било, че без да познава никого от тези хора, нашия пътешественик също ги почувствал много близки. Пролял много сълзи за техните болки. Преди да се върне в своето време, за да разкаже, че никъде не е намерил лек за болката, решил да натисне едно от копчетата бъдеще. Защото възможното бъдеще никога не е едно. Ужасен, прелетял през земетресения, пожари, обезводнена планета и тък му мислял да се връща назад, за да каже на съвременниците си, че техните болки са безобидни в сравнение с тези, които чакат потомците ни, на екрана на машината на времето се появила ведра, красива природна картина с тичащи и танцуващи многоцветни деца. Приземил се, приближил се. Децата го наобиколили. Попитал ги дали познават щастието, успеха, късмета, приятелството. Да, отговорили децата. А какво е болка? Попитал нашия мисионер. Болка? Какво е болка? Не знаем, отговорили децата. Аз знам, казало едно момиченце. Баба ми е разказвала една много стара приказка за болката. Някога хората живеели с болка, но след големите катаклизми тя ги обединила и от тогава нямаме граници отвън и отвътре. Благодарил на малкото дете пътешественика и тръгнал назад към своето време. Времето, в което хората си мислели, че са много пораснали. Събрали се мъдреците от всички държави да изслушат разказа му. Какво правехте, когато бяхте малки деца и ви болеше? Попитал първо той. Залата се умислила. А какво правите сега, когато ви боли?
още по-тежко мълчание настъпило. Знанието и мъдростта не са едно и също нещо, продължил пътешественик. Това научих от пътуването във времето. Кое не ни изневерява през целия ни живот? Щастието ни изневерява. Късметът, надеждите, хората, успехите, способностите изневерява. Не ни изневерява болката. Най-верният спътник в живота ни. Посрещаме света с нея, изплакваме и заявявам присъствието си в света на сигурната болка. В света пълен с несигурности, освен болката и смъртта. Те винаги са сигурни. Не познавам някой, който да не я познава. Но защо е единственото нещо, което не липсва в нито един човешки живот? Защо е толкова животосъщностна, човекосъщностна? Има животи без щастие, без късмет, без илюзии, без мечти. Без болка няма. Само отношението на човека към нея може да бъде различно. Едни се опитват утопично да вярват, че могат да й избягат, други пък дори си я търсят, като наркомани в абстиненция. Но колко хора я приемат за необходима, поучителна, целебна, за спасителна? Абсурдно, точно обратното ще кажат някои, да тя убива. И същевременно без нея човекът не може да съществува. Нашия свят, човешкия. Светът. Човек, това звучи болезнено. И нещо друго не събужда така човешкото в човека, както болката. На никоя маймуна не й пука толкова за глада на маймуната от съседния клон. Единствено човекът може да изпита чуждата болка. Състраданието. Но състрадание може да изпита само този, който познава страданието. Страданието е това, което ни прави еднакви, а състраданието е това, което ни прави едно. Всяка клетка от големия организъм страда за болката на другата клетка от същия организъм, защото зависят една от друга. Ето за това ни е дадена болката. За да ни слепи в едно. За да ни отвори очите за единството. За да роди състраданието. Лепилото за това единение. Не случайно хората се чувстваме най-обединени в моменти на страдание. Здравей, си казваме многократно всеки ден. Да, искам да здравея. Всички искаме да здравеем. А здравеем ли, като непрекъснато си казваме здравей? Казваме си здравей, откакто сме се осъзнали като човеци, а сме все по-болни. Ами ако започнем да си казваме болей, ли ще станем по-здрави? Болей, болест, боли, болка, болка. Възприемаме като нещо обратното на здравето, а всъщност е едно и също. Защото тя е пътят към него. Едно и същностно. Без болката не бихме били хора, не бихме се развивали, не бихме се стремили към едното. Да й благодарим, вместо да се мъчим да я премахнем. Така смелия доброволец завършил речта си. Дълго мълчали избраниците слушатели. Мълчали, защото разбрали, че болката не е враг и че осъзнатостта може само да я усмири. И решили да я оставят да ходи по земята, за да я лекува, за да придаде смисъл на човешкия живот. Постигането, защото без нея няма нито път, нито пристигане. Да, аз даже го споменах преди малко. Аз мога да кажа, аз какво си правя. И съм видяла ефекта. Едното е възела на щитовидната и хормона, другото е, дето споменах, една киста на яйчника, третото е миомния възел, който си го държа от 4-5 години е с този размер и не мърда, независимо, че искаха някакви хормони и какви ли нашите неща.
Това са визуализационни такива техники, в които си говоря с симптома. Това не го правя аз с мене си, иначе сме го правили и с много от пациентите. Разговора с симптома в посока: що си ми? Какво ми казваш? Що си тук? Какво си дошъл да ме научиш? Какво трябва да разбера през теб и не съм успяла по друг начин? И когато на този въпрос човек си отговори, симптома с благодарност си тръгва, защото е разбран. Това е послание някакво. А иначе молитва, много на мен лично много ми е мойско преживяването с течаща вода и с визуализацията, как съм цялата от вода и минава през мене и всичко изтича и всичко измива и чисти, и физически, и психически. Всички форми на мечтание, значи всяка една позитивна емоция лекува. С момента, в който ям любимите си пълнени чушки, даже се лекувам, защото с толкова да е, ендорфините са скочили заради това, че изпитвам някакво удоволствие. Разбира се, че ми много по-значими ситуации. Нали? Но, което и да е удоволствие, който и да е повод за усмивка, произвежда, биохимията се променя. Нали? Преди малко стана дума за клъстерите на водата. Тъй като всяка една емоция си има и своята чисто телесна верига от следствия. Така както преди малко го говорихме там в интервюто, хроничен гнева, когато се ядосаме, какво става в тялото? Първо кортизол от надбъбречните жлези моментално, адреналина скача, очистява се ритъма на дишане, очистява се пулса, телесна температура скача с 1/10 до 2. Изпотяваме се, изчервяваме се, кръвното налягане се увеличава, слюнни жлези реагират, кожно-гълванична реакция, зеничен рефлекс. Всичките тия неща, киселинността скача в целия организъм. Сложете си един лакмус в слюнката, като сте ядосани, ще видите, че е червен. И същия този лакмус, малко след оргазъм, е син в слюнката. Моментално се контрахират орално-цервикална мускулатура, тук дъвкателните и цервикала и тазово-аналната, защото задвижват инструментите за агресия. Хвапя, бия се, ритъм, бягам. И ако не се превърне в механичен разряд, тази енергия се хронифицира. Тук тази зона става контрактура, циментира се и почва да става патогенна зона. Като почнем от микробки и бактерии и стигнем до неопластични разни с израждане на клетките. Така че типа знание за това какво се случва. Или както пък един влюбен човек, като е с много позитивна емоция надрусан, навън гол да го съвлечете зимата, няма да се разболее, защото той е толкова пълен с ендорфини, имунитета е на 10. И затова всяка една положителна емоция, каквато ще да е тя, лекува. Защото тя сменя цялата биохимия, скача имунитета на организма. И се подсещам за закона, има един, психолозите го знаят, като закона на Джеймс Ланге за емоциите. Това са двама души, не може да им помните имената. Те казват, ние бягаме не само, защото ни е страх, но ни е и страх, защото бягаме. Плачем не само, защото ни е тъжно, но ни е и тъжно, защото плачем. И се смеем не само защото ни е смешно, но ни е и смешно, защото се смеем. И ако сега накарам всички да се нацупите на грозна физиономия, да стоите така 20 минути, всички ще усетите, че сте вкиснати след 20 минути. Ако ви накарам сега да се засмеете, в началото ще е идиотско, нали? Някаква изкуствена тапанарска усмивка на пъната. Ясно е, че след 20 минути вие ще сте задължително в по-добра кондиция и настроение. И дори, ако си пуснете една биохимия, ще видите, че дори вътре резултатите ще бъдат различни. Тоест, отзад напред може да се върви също, защото всяка една емоция и нейния външен израз, т.е. тялото и душата, те са, като се смени езито, се смени и турато задължително. Вървят винаги ръка за ръка. И няма значение кое от двете първо променяме, другото го следва. Значи, ако аз се накарам да се засмея, ясно е, че може да е през сълзи, с усилие в някаква ситуация. След малко ще съм вече в по-добро настроение, по-тонизиран, по-енергетизиран, по-позитивиран. И ако това стане тренинг,
Като с всяко нещо. Всяко нещо има задобряване, човек като го тренира. Така че това е също начин да се лекуваме и това важи за абсолютно всички ни. Как да преодолеем чисто физическите си визуални различия? То трябва да ги преодоляваме. Някога имаме комплекси от тях или притеснения. Пробно ми е една страшна глупост, ама ще кажа. Карах сестра ми да ми дърпа краката. Колко години Белкин порасна малко повече, защото имах страшен комплекс, че съм много ниска. Откачах всяка сутрин да пипна лампата, подиграваха ме като студентка на секретарантките ми. И не стана. Това е. Не мога да съм Стефка Костадинова, нито мога да скоча 2,10. Ама значи идеята е как се преживява човек. Значи на мене днеска ми хрумва, че изглеждам добре, ама съвсем сериозно си страдах от това нещо. Знаеш колко години съм си засипала сводовете на краката да хода на такива токове, защото истински и по този начин, като бях там в пълна промяна, видях хората как действително си превръщат симптома в някаква страшна фикс идея, като скапаци и имат нереална, неадекватна представа за себе си. Има хиляди неща, аз не съм тъждествена на ръста си само. Ама като реша, че аз съм това и се вкисвам здравата. Нали, всеки със своето си там. Крив му носа, краката. Имахме една колежка, първата година на специализацията ми в Швейцария и на едно упражнение групово по съблазняване, в което трябваше да работим на женствеността си и трябваше да танцуваме. И тази жена е доста пълна. Тя е родена с малформация. Ето тук китката и е на лакътя. Няма тази част. С едно доста силно окосмяване. Така, от средно, как да кажа, грозно звучи, средностатистическа гледна точка, външността й хич не е привлекателна. Тая жена събра всички погледи на мъжете и те гласуваха за нея, когато трябваше да танцува. Такава поход и сласт излъчваше. Такъв див кеф от собственото си удоволствие, което изпитваше докато танцуваше, че те в един момент забравиха всички мерки и теглилки и сантиметри и килограми и енергията и помете. Просто всичките мъже в групата. А имаше разни барбита в групата, които с едно стерилно излъчване, като ледени кралици. Така че всъщност това, което стига до другия човек е това, дето отвътре се излъчва. Визията е... Ама това всичките го знаете. Значи, спомнете си, примерно, запознали сте с, няма значение, с Хикс и първо сте си казали, всеки има някакви такива хора в живота си. И след време не му виждате нито кривия нос на този човек, нито... И той вече... Аз имам едно момче в момента, което идва на терапия с една грозна последица от катастрофа. Нали, тази част от черепа я нямало при катастрофата и възстановявам с импланти изкуствени, с взимане на части от тялото от други места и действително с един на първа среща много отблъскващ белег, нали, едното му око е тука, другото е тука, ходеше с един перчен с очила, беше много притеснен и това момче, понеже идва от 2 години на групи, смъкна очилата, подстрига се, научи се да разказва вицове пред аудиторията, той си смени цялото излъчване и сега в момента в групата никой не му вижда белега. И той вика, ама вие вече ми действате зле, защото аз така или иначе трябва да ида да се оперирам, а вие ми викате, няма нужда. Значи хората в групата толкова сме си го приели, аз въобще не ме интересува. Той не е то белег, не е тъждествен на то белег. Но първата среща е вау. И до там, после вече, когато му се смени самочувствието и енергията, защото пък е гениален художник, защото е изключително артистичен. То едното винаги се компенсира с нещо друго. Сигурно има елементарни неща, които всички има смисъл да правим, нали, да поддържаме някаква форма, нали, но има непроменими неща, които приемаме, че са част от нашата същност и развиваме другите.
Да, защото те наистина имат такива. Какво да... Да, значи това, което би било позитивно и заразяващо, значи това може да бъде поука за страшно много други хора, които в този момент се виждат глезени, си казват, как мога аз да мисля, че нали, ми е трудно, погледни го този човек как пее или как танцува или как... Аз си бях качила във Фейсбук, като ми влезете на страницата миналата седмица, качих един клип, един мъж с един крак как танцува с патерицата си, с единия си крак. Ако някой случайно влезте ми на страницата, ще го видите, с балерина и балетист, той е с един крак, не знам какво му е коствало. Не знам. Не знам какво му е коствало на този човек, но аз там написах едно изречение. Не случайно думата воля е синоним на желание. Воля значи искам. Така че този човек е такъв учител за ужасно много лиглювци. Има хора, които наистина са страхливи, слаби. Има. Такива хора има. Микрофона дайте. Дайте микрофона. Няма само конкретно в нашия случай, искам да попитам, понеже съм много притеснена. С рядко заболявания си. На 20 години, една година сме вече по болници, тежки химиотерапии. Доскоро така доста се държа психически, просто приемаше ги нещата, но на последно време го усещам, че просто не издържа вече и на болките, които изпитва, и всъщност психически ослабваме. Как да ми посъветвате как да му дам кураж, освен всичко, което се е изприказвало, нещо по-така като ценен съвет от вас. Все пак той е голям, осъзнава, нали, заболяването, има и страхове. Как да му дам кураж и да го подкрепям по-нататък? Със сигурност има и книги, които могат да са му полезни. И точно тия, които са, как да кажа, онагледяващи за неверниците нещата. Примерно на Масаро Емото там с посланията на тайната на водата. Защото когато човек види действително как изглеждат тези кристали водни в тялото му, когато той се моли, когато вярва и когато е отчаян и депресиран, тогава той осъзнава, че по някакъв начин има власт над това. Тоест, когато човек си казва, аз съм жертва на съдбата, той не вижда онази част. Нали, едното крило е примирението, смирението, а другото е изборите. Той не вижда, че има някакви, в цялата тази ситуация, някакви избори, които може да прави, и някаква форма на контрол над ситуацията, която може той да упражни. И затова тези книги и филми са, или този филм също, какво по дяволите знаем ние, водата, великата тайна на водата, или тайната филма, разбира се, там липсва едно звено. Трябва да се добави, че трябва да действа човек, не просто да седи и да си поръчва Вселената да пусне от небето. Те са наистина доказателство за това, че аз се лекувам, вярвайки, променяйки. Или на Чопра квантово лечение. Квантово лечение е една от многото му книги. Той е като специалност е ендокринолог, като ортодоксален медик, а иначе с аюрведа медицина много дълго се е занимавал и е директор на един институт по рак на гърдата или поне
беше, когато е писал тази книга. И вътре има в книгата много изповедени пациентки, които са си написали и адресите и телефоните, за да могат читателите, те доброволно са съгласили, действително да им се обадят, за да видят, че това не е измишлотина на автора, нали, който иска да си продава книгата, че тази жена наистина е излекувана напълно. Като става дума точно за това вътре, за медитациите, ежедневните, за осъзнаване на влиянието, което имам върху физическото си здраве, избирайки вътре да вярвам. И другото, сега, другия полюс. Ние всички се страхуваме от смъртта. Няма човек, който да не се страхува от смъртта. Оня, който не се страхува, някаква патология. Разбира се, степента е различна. Защото не я познаваме. Защото мислим с човешките си глави. И в нашето съзнание смъртта се преживява еднополюсно като нещо негативно, а живота като нещо позитивно. Ама не знаем. Наистина не знаем. Има болести, които са с летален край. И е много важно, по-лесно се приема, колкото за приемане изобщо можем да говорим, мисълта за това, когато човек приеме тази философия на мислене, че не знаем какво ни чака след това, че има вселенски критерии за добро и зло, които са нерядко различни от нашите човешки. Че може да се окаже, че това, дето ние го преживяваме като зло, всъщност не е зло, а е добро.